Априлското въстание от 1876 година е най-мащабният и величествен опит за освобождение на българите. То не е просто бунт, а плод на дългогодишна подготовка и несломим стремеж към свобода. Днес, 150 години по-късно, светлините в небето възраждат паметта за онези, които дръзнаха да се изправят срещу вековната империя. Нека си припомним героите, които превърнаха саможертвата в път към българското възкресение. Всичко започна от него. Апостолът на свободата Васил Левски изгради невидимата мрежа от комитети, която събуди духа на народа. Неговите думи и идеи станаха здравата основа, върху която израсна дървото на българската революция. Българските земи бяха разделени на окрази, готови за решителния час. Но съдбата отреди Копривщица да бъде първа. Тук, на 20 април 1876 година, прозвуча първият изстрел, който оповести на света, че България вече не рухува. Пред олтара на родината хиляди българи се заклеха в името на свободата. Кръстът, пищовът и ножът се превърнаха в символи на един свещен избор. Свобода или смърт. Миг на изпитание. Тодор Каблешков написа съдбовните редове с кръвта на първия паднал враг. Кървавото писмо полетя като огнен сигнал към Панагюрище и околните села, призовавайки всички на оръжие. Младият и пламенен Тодор Каблешков, авторът на Зова за бунт. Неговото дразновение и непоколебимост в Копривщица дадоха началото на подвига, който промени хода на историята и разтърси основите на тиранията. Георги Бенковски и неговата легендарна хвърковата чета. Като вихър те преминаваха от село на село, за да вдъхват кураж и да организират борбата. Неговите думи в оборище оттекват и до днес. Моята цел е постигната. В сърцето на тиранина аз отворих такава люта рана, която никога няма да заздравее. Лъвът – символ на българската мощ и достоинство, възроден върху знамената на въстаниците. Той олицетворява силата на един народ, който след 5 века мрак отново показа на Европа своята воля за държавност и независимост. Бяло, зелено и червено. 3 цвята, които се превърнаха в съдба и символ на нашия народ. Днес нашето знаме лети високо в небето като символ на нашата благодарност към героите от април 1876. Слава на падналите за свободата на Отечеството!